Продължаваме от студиото на Делниците и след като отделихме доста време в днешното издание за политически разговори, сега нека да поговорим малко и за нашия джоб, за нашите пари, за парите на държавата. Затова ще ни помогне доцент Григор Сарийски от Икономическия институт на Българската академия на науките. Добър вечер. Добър вечер. Радвам се да ви видя, тъй като напоследък доцент Сарийски стана много така актуален разговор за българските ресторанти. Аз изпълням, че те намалиха ДДС-то на 9%. Това до какво доведе? Не виждам някакво намаляване на цените в заведенията. Ами да ви кажа, може би не сте единствения, който не го вижда. Националната статистика също не успя да го види, макар че преди да намалят ДДС-то, това вреше с така една доста широка пропаганда, че като се намали данък добавена стойност, автоматично цените ще паднат, заведенията ще започнат да работят при по-ниски цени, това ще увеличи оборотите и така нататък. Имаше доста така експерти и икономисти, които се изказаха в тази посока, в подкрепа на намаляването на данък добавена стойност, тъй като логиката е, че когато намалите така да се каже разходите за издръжка на един бизнес, ДДС-то е точно един от тези разходи за издръжка, вие помагате на бизнеса да намали крайната цена. Тоест, облагата от това намаляване на данък добавена стойност би трябвало да се разпредели по-равно между ресторантьора и неговия клиент. Но реално в България се получава точно обратното. Данните за януари показаха, че един от малкото сектори, сегменти, в които имате увеличение на цените, това е именно така наречения сектор обществено хранене, в който влизат и ресторантите. България не е прецедент, между другото. Не е единствената страна, която намалява данък добавена стойност, но в повечето други държави от Европейския съюз виждаме точно обратното. Виждаме намаляване на цените. Именно увеличение на оборотите благодарение на по-ниските цени, докато в България това нещо не се получава. Та в този смисъл всякакви такива фискални стимули, които са насочени към така намаляване на данъчните ставки, специално в България, специално в нашия случай, не може да се каже, че подпомагат кой знае колко на икономиката. Те подпомагат на една конкретна част от икономическите агенти, но не на икономиката като цяло. Та в този смисъл правителството би трябвало добре да се замисли преди да предприеме стъпки към последващи данъчни облекчения. Такива призиви има. Включително да речем за намаляването на данък добавена стойност върху определени групи стоки, да речем детски дрешки, обувки, лекарства за ученици, пенсионери. Това присъства, обаче не забравяйте, в предизборната програма на някои от кандидатите, да не споменаваме кои. Така, наистина. Но това е ли възможно да се случи? Повече от възможно. Аз съм сигурен, че в крайна сметка някое лоби ще надделее да се намали данък добавена стойност именно върху тези категории. Проблемът е, че изведнъж ще видим един рязък ръст на увеличенията на продажбите, да речем, на детски дрешки и обувки и по някакво съвпадение, да речем, намаление на продажбите на такива стоки за така за ежедневно потребление. Сега, наистина това е практика, която се прилага в Европейския съюз. Ако погледнем, да речем, една Дания, една Швеция, една Унгария, примерно в Унгария имате намален данък добавена стойност върху разходите за отопление. В Швеция, в Ирландия, да речем, имате нулев данък върху книгите. В Ирландия също така има нулев данък добавена стойност върху детските дрехи и обувки. В Северна Европа, в някои от страните имате нулеви данъци върху лекарства данък добавена стойност, а в много от страните имате преференциални данъци. Въпросът е, че когато го направите в една страна, в която, така да се каже, данъчната администрация не си събира ефективно дълговете, емблематичен беше случая с една голяма компания, чието собственик в момента, ако не се лъжи, е в Дубай, което се оказа, че дължи на бюджета няколко стотин милиона такива данъчни задължения. Та в този смисъл в една държава с пробита данъчна администрация да правите такива фокуси с ставките на данък добавена стойност, никога не води до, така, не води до позитивен ефект върху икономиката. Иначе сте прав, това нещо присъства в някои от платформите на политическите сили, които се кандидатират сега да влезат в следващия парламент. Проблемите са два. Първо, както казах, въпросът е, нали, с ефективността е спорен. И втория проблем. При следващия парламент, поне както се очертават нещата, най-вероятно там ще има едни много широки коалиции, ще има сблъсък на предизборни платформи. Много е интересно това, господин Сарийски. Не знам дали сте забелязали, че когато влязат в парламента, престава да се говори за платформи. Действително. Абсолютно сте прав. Тогава започва да се говори изцяло за това, че политиката е изкуството на възможното и че ние трябва да прибегнем към разумния компромис и че в крайна сметка трябва всичко да бъде в взаимен интерес. Проблемът е, че взаимният интерес е взаимен за отделните участници в парламента. Демокрацията не е най-доброто, по-добро не е измислено обаче и така нататък. Да, точно така. Точно така, но изведнъж се забравя, че движещата сила на демокрацията са избирателите. А големият проблем, между другото, конкретно с сегашните избори, е, че начинът, по който се подготвя почвата за провеждането им, обслужва единствено статуквото.
Обърнете внимание, защо бяха намалени и при какви условия бяха отпуснати, така да се каже, пандемичните мерки. Нали, заведенията бяха отворени, моловете бяха отворени, при положение, че 6 седмици преди датата на отварянето, преди охлабването на мерките, имаше ръст в броя на заразените. Вие виждате какъв е ефектът от отварянето на заведенията и на моловете. В момента, вчера и онзи ден, да речеме, броя на заболелите беше от порядъка на около 3000-3500 души. Тоест, като честота, пак е толкова. Броя на починалите расте с просто невиждани темпове. Някъде около 140 човека бяха последното денонощие. Та и България, между другото, е трайно на първо място по честота на смъртните случаи, отнесени към броя на заболелите. Значи от края на ноември, дела на онези, които си отиват от коронавирус, спрямо броя на заболелите от коронавирус, е някъде около 4%, с което България трайно се нарежда сред първите места в Европейския съюз. Нали, от ноември месец насам сме на първо място. Та в този смисъл това, че се охлабват така противоепидемичните мерки, ще обслужва единствено нарастването на страха у хората. Ако се разходите сега из моловете и заведения, ще видите ни полупразни. Нали, моловете са абсолютно празни, заведенията са полупразни. Тоест, поддържането на, така, на тази установка, в която хората формално ще могат да се движат свободно, но няма да искат да се движат свободно, именно поради ръста на броя на заболелите и броя на смъртните случаи, ще доведе до нарастване на желанието да участват ефективно в избирателния процес. Тоест, при следващите избори най-вероятно основната тежест ще бъде пак на контролирания вот и на така наречените мъртви души. Добре, как тогава ще се опитаме да излезем от тази криза? Правим ли тези опити да излезем от пандемията? Опасявам и какво се, трябва да се направи? Как това, може да стане? Това, което се прави в момента, е единствено опит за маскиране на ефектите от пандемията, защото има много възможности за това. Погледнете да речем това, което прави България, е ни повече, ни по-малко репликация на политиката изобщо в Европейския съюз и в цял свят. Нали, увеличение на фискалните стимули, така наречените фискални стимули и увеличение на количествените улеснения. България наистина няма независима парична политика, ние нямаме Централна банка в истинския смисъл на думата, но това, което прави Европейската Централна банка, автоматично се пренася като ефект в България. Това, което направиха буквално вчера, имаше изявление от страна на Кристин Лагард, е, че за пореден път ще увеличат така обема на изкупуваните книжа. Ние с вас го коментирахме, мисля, че при предишния разговор, да, това, което прави Европейската Централна банка, е в буквална смисъл на думата печатане на пари. Защото Министерствата на финансите на страните от еврозоната печатат облигации, т.е. взимат пари на заем, а Европейска Централна банка, за да не се сринат цените на тези облигации, ги изкупува и то с невиждани темпове. Темповете, между другото, малко намаляха. Ако погледнем пролета на 2020 година, началото на пандемията, тогава бяха от порядъка на около 100 милиарда на месец, докато сега намаляха до около 60 милиарда. Въпросът е, че вчерашното изявление на Кристин Лагард беше в обратната посока. Т.е. те казаха, че няма да продължават да намаляват месечните покупки, а напротив ще ги увеличат. Тъй като при опита да ги намалят, нали, те достигнаха седмични обеми от порядъка на около 12,5-13 милиарда евро, т.е. нали, намаляване на месечния обем от порядъка на около 55, нали, 60 милиарда евро, това доведе до спад в цените на ценните книжа. Бундовете, да речем, доходността по бундовете беше някъде от порядъка на 0,2, минус 0,2, докато в началото на годината беше минус 0,6. Нали, тоест, малко след изявлението на Кристин Лагард, отново имаше намаляване на доходността, именно поради ръста на интереса към покупките на ценните книжа. Добре, вие ми говорите нещо, но като че ли управляващите работят по модела да получаваме всеки път от същото и ние винаги се съгласяваме. Прав сте, наистина, големия проблем е, че управляващите имат един изключително силен инструмент на свое разположение. Това е, как да го кажем, брюкселския език. Значи, брюкселския език става все по-изпразнено съдържание и винаги, когато започне да ви се говори за стимули, за подпомагане на икономиката, се навлиза в едни дебри, в които нормалният зрител, читател, избирател и така нататък въобще не може да се ориентира. Нали, започват се да се говори за едни милиарди. Да речем, само погледнете това афишите покрай последната програма, плана за възстановяване на икономиката. 21-27 година, точно така. Нали, там се казва, че даром България ще получи някъде около 6,2 милиарда евро по тази програма. Въобще не се споменава за това, че тези 6,2 милиарда евро... Да, ама като че ли не беше така, вие предния път казахте нещо точно по този повод. Да. Тези 6,2 милиарда някой трябва да ги плати и това ще се плаща за сметка на европейския бюджет. И това няма да бъде за сметка, колкото и да се иска на Европейската комисия, за сметка на допълнителни приходи.
като едното от нещата, за които се говореше, това ще бъде как ще наложим данък върху лошите цифрови компании, които са естествено американски гиганти, и това ще храни добрите европейци. Естествено, това няма да се получи. Ще повишим, може би, вноските. Разбира се, ще се увеличат вноските, тъй като този дълг, изкупуването на този дълг трябва да се финансира от някъде. Нали, напечатването на тези облигации струва пари. Нали, тези пари трябва да се връщат. И връщането ще падне именно на гърба на на членовете на Европейския съюз. В тази връзка има ли изобщо светлина в тунела, възстановяване на икономиката през следващите години? Има, но не благодарение на Европейския съюз, а въпреки Европейския съюз. Тъй като, ако така направим една кратка ретроспекция на това, което се случи от влизането на България в Европейския съюз, лесно може да видим, че ефектът за България е, меко казано, негативен. Естествено, ако се придържаме към брюкселския език и към общите цифри, може да кажем, че България има голяма така полза от влизането в Европейския съюз. Да речем, износа за Европейския съюз, където има платежоспособни икономики и потребители, нараства. Концентрацията на този износ нараства някъде с около 7-8 процентни пункта за периода, откакто започна подготовката за присъединяването до 2018-2019 година. Има ръст на износа именно за тези държави, които са в Европейския съюз, като между другото, водещите категории, които са водят ръста на износа. Това са, да речем, автомобили, ядрени реактори, котли и прочи. Какъв е проблема? Значи, като погледнете тези категории, звучат много добре. Проблемът е, че България не произвежда нито ядрени реактори, както знаете, нито автомобили. Горило. Точно така, нито автомобили. България произвежда компоненти за автомобили. Ако погледнем какво влиза в тази структура, нали, тази категория, за която говорим, автомобили или пък електрически апарати, вътре лесно може да видите, че онези водещи подкатегории, които допринасят за ръста на износа на автомобили и електрически апарати, това са, да речем, бобини, това са кабели, това са акумулатори с квадратна и правоъгълна форма, това са клеми, това са устройства за разклоняване на електрически ток или превод на български разклонители и така нататък. Тоест, все неща, които наносят висока добавена стойност, и в никакъв случай нито един от вашите зрители не би искал неговото дете или той самия да изкара живота си там и да се пенсионира в едно такова производство, което произвежда, извинявайте, кабели и разклонители. Всеки мечтае за по-добро бъдеще и за себе си, и за децата си. Нали си спомняте Кръстника, между другото? Кръстник имаше един доста проспериращ бизнес, но той каза така: нашите деца не трябва да наследяват нашия бизнес, те трябва да станат лекари, адвокати и така нататък. Защото един адвокат с черната си чанта може да прибере за един час повече пари, отколкото 10 въоръжени мъже. Това е мечтата на всеки европеец, това е мечтата на българина. Проблемът е, че нашата структура на производство и това, което се случва под диктовката на Европейския съюз, ни води именно към обратното бъдеще, към закопаването в тази икономика, която е точно на кабели, релета и така нататък. Тоест икономика, в която нито един от вашите зрители няма да иска да участва. И това съответно води до ниските доходи и малкия капацитет на България да обслужа своите задължения. Добре, това не означава ли, доцент Царийски, че ние трябва да изработим или вече се изработва нов икономически модел? Не се ли обръщат към вас специалистите в Българската академия на науките, които наистина можете да направите това революционно обръщане на икономиката, защото ще е необходимо, няма как? Значи проблемите тук са два. Първо, че за този нов икономически модел трябват пари. Защото представете си, правите нова телевизия, радио, нали, или каквото и да е. Нали сте наясно, че първите година, 2-3 или 5 години трябва само да наливате пари. Приходите от естествените приходи започват да идват след тези коя си година. Тоест, каквото и да направите, вие трябва да извършите едни първоначални разходи, които ще ви се възстановят с годините. Тези пари няма да ги даде нито едно правителство, което има 4 годишния мандат. Аз се опасявам, че повечето са, даже така да се каже, мирогледа на повечето български правителства е до следващия вторник. Нито едно правителство не разглежда бъдещето за следващата година, 2 или 5 години. Нали, просто това звучи абсурдно. Макар да имаме стратегии, но тези стратегии се правят с така ясното съзнание, че те няма да се спазват и няма да се изпълняват. И на второ място трябва да спрете отечките. Нали си спомняте, в една от историческите драми на Шекспир имаше една такава фраза: със същия успех горкият дух би преборил звездите на небето или вода би носил в решето. В неговото войнство ще се пада един боец на подлеци 1000. Няма как да направите жизнеспособна икономика с подлеци и с хора, които се грижат за обслужването на отечките, а не на запазването на тази живителна течност, каквато са финансите в една икономика, и в обслужването на интересите на техните избиратели. Просто няма как да се получи. Та това, което се прави в момента, е някаква мимикрия, т.е. някаква имитация на демокрация и естествено имитация на икономически мерки. Пак се връщам на последния план за възстановяване. Основното, за което там се говори, нали, как ще се помогне зеления преход на предприятията, тяхната дигитализация, компютъризация и така нататък. Но образно казано, ако дадете на един канибал вилици и лъжица, вие не го правите цивилизован човек. Ама на нас ни предстоят, доцент Царийски, едни много трудни, в дадени моменти, даже спорни програми по така наречените зелени сделки. Да.
Никой не обяснява на хората какво всъщност представлява това и че инфраструктурните проекти могат да се забавят в резултат на приоритетните зелени сделки. Ами хубав инфраструктурен проект, който беше Южен поток, някога беше спрян. Естествено, да. Никой не понесе отговорността за тая работа. Това, което тя е колективна в България. Тя е колективна отговорност. Нали? Колективната отговорност обикновено е политическа и в най-лошия случай свършва с някаква оставка, а в много случаи дори и до оставка не води. Единствено до така изяви по телевизиите, които ни убеждават как загубата си е чиста печалба. Това се получи с Южен поток. България изтървал транзитни такси, нали, оценките бяха между 300 и 450 милиона долара приблизително на година. Нали, това е един приход, който окончателно ние се прощаваме с мечтите да ги получаваме в бюджета под каквато и да е форма. И естествено България печели зависимост от страната, през която ще минава вноса на газ. Знаете, че това е в момента Турция. Така, пословутия Балкански поток, кранчето за този Балкански поток го държи страна, която, нали, в един момент може да се окаже в някакво противоречие с България. И в този смисъл, когато България има скъпи енергийни ресурси, това е между другото важи и за целия Европейския съюз. Не случайно Германия толкова много натискаше, половината от Южния поток да заобиколи отгоре и да влезе директно в Германия, нали, по дъното на морето, така че да стане Северен поток 2. Това помага на германските концерни да се здобият с ефтин източник на енергия. Това ги прави конкурентоспособни. И между другото, това е основната причина, поради която Съединените щати не искат да допускат този поток и все още не искат да го допуснат. Чисто и просто, ако имате скъп енергиен източник, това води до лоша конкурентоспособност на икономиката, която го поддържа този енергиен източник. Германия се снабди с ефтин енергиен източник, но това не може да се каже за България. Оттам насетне може да си направите изводи за продукцията. Лесно може да конкурирате, ако сте германски концерн с достъп до ефтин руски газ, но много трудно ще конкурирате на световния пазар, ако сте българско предприятие, което има достъп до скъп ресурс. И там вече стигаме за зелената енергия. Когато трябва да си диверсифицирате източниците на електроенергия, когато имате така толкова малко възможни алтернативи, естествено, какви са ви алтернативите? Запазването на въглищните централи, скъпата им трансформация, нали, гъста, която влиза през страна, нали, казахме, през Турция, и съответно нулевите перспективи за ядрената енергия, това означава, че в бъдеще цената на тока само ще нараста. Това ще направи българските предприятия неконкурентоспособни. Така е, през следващите 7 години ще получи много пари. Наскоро прочетох, че над 350 или 400 милиона ще бъдат отделени за иновативни икономически изследвания от училища и от Българската академия на науките. Прав сте, пари ще бъдат получени и ще има етикет иновативни. Въпросът е какво разбираме под иновация, защото между иновация и иновация има огромна разлика. Това, към което трябва да се стреми България, не е иновацията, не е компютеризирането, не е автоматизацията на едно производство, защото естествено това е нещо, което носи облаги, основно на предприемача, когато заместите 10 работника с един автомат. Трябва да почнем от образованието най-напред. Абсолютно сте прав. Ако искаш да се сипеш един народ, зами да учиш децата му, това е което се получи. Ако си спомняте в 3-годишното споразумение с Международния валутен фонд, една от ключовите точки беше образованието и виждаме какъв е ефекта. Така е, да. 25 години след случването на това споразумение и няколкото реформи, които бяха направени в образованието, България на първо място подела на функционално грамотните ученици. Тези, които завършат, те са функционално грамотни. 20 и колко процента от децата, наскоро прочетох едно изследване, не разбират това. Кой не може да чете, кой не може да разбере това, което чете и пише. Да. Точно така не могат да разбера смисъл, т.е. преповтарят като папагали. Между другото, това е една способност, която ще се търси все повече и повече. Защото брюкселския език, за който ви споменах преди малко, изисква точно това. Да четете и да произвеждате без да разбирате и без вашия събеседник. Да минава през главата. Точно така, да минава през главата от едното ухо в другото и в крайна сметка това, което се получава в икономиката, в никакъв случай не е добре за крайния потребител, за избиратели и така нататък, но той не може да го проумее. Именно поради брюкселския език, с който борави икономиката. Нали, ето, преди малко с вас говорихме за иновативните изследвания и така нататък, за това, че ще се финансират, да речем, въвежда се нова схема за финансиране на така наречените научни изследвания в учебните заведения. За учебните заведения, които въвеждат научни изследвания, ще получават някъде около 40% от субсидията, именно по линията на този план за възстановяване, докато другите ще получават само 10%. Въпросът е как ще оцените едно научно изследване, какъв е капацитета да допринесе за икономиката. Mm-hmm. Може да лепнете така етикета иновативно, но абсолютно всяко изследване. Помните ли скандала, който беше с фонд научни изследвания? Ми оказа се, че огромна част от внесените проекти там са забранени на звездите в Млечния път и изследване на копчетата на униформите на
както на други броени на комари, на делфини на... и така нататък. Да. Та етикета е иновативно, може да се залепи много лесно, но това е нещо, което няма да има крайен ефект върху икономиката. Иновативно е да преброиш комарите по речето на река Дунав. Иновативно е, ако ги преброиш с компютър и веднага можеш да лепнеш етикета иновативно. Ако ги броиш с хора, това вече не може да бъде иновативно. Не, защото все пак компютърът трябва да получи някаква информация, за да я обработи. Така е. Много сте прав, господин Колев. Добре, и още нещо. На мен ми прави впечатление, че ние говорим, нали, индустриализация, компютъризация, не знам какво, но като че ли никой не говори за социалната защита на нас, българите. Ами говори се. Честно казано се говори, но се говори винаги преди избори. Нали, си спомняте, прословутите социални мерки около пандемията, отпускането на пари за пенсионери, ударния ръст на заплатите на държавните чиновници, които са армията от избиратели на сега управляващите и така нататък. Нали, това е нещо, което се прави задължително в предизборна година. През останалото време никой не се съща за тая работа. Големия проблем какъв е в България? Огромната част от тези мерки не са автоматизирани. Значи, България е държава, която все повече и повече на фона на компютъризацията и дигитализацията, автоматизацията в останалите държави, България е държава, която все повече минава на ръчно управление. Какво имам предвид? Финансите, в какъвто и да е аспект да ги погледнете, навсякъде нещата зависят от човешкото решение. Да речем, когато разпределяте финансите между общините, така наречените нали, регионални бюджети, с годините беше направено така, че собствените приходи на общините бяха направени все по-малко и по-малко като дял. Прословутата финансова независимост на местните бюджети остана като едно добро пожелание, но дела на финансирането от централизирания държавен бюджет остана на най-високото ниво в Европейския съюз, което означава какво? Че когато дойде време да си планирате приходите и разходите в общината, вие зависите единствено от благодарението на министъра на финансите. Нямате един автоматичен ресурс, какъвто би бил, да речем, както беше някога, пътния данък, споделените данъци и прочее. Да, но тази децентрализация се коментира от много време. Да, и не и се финансова независимост на общините, да. И не се прави. По същия начин, нали, когато говорим за социални мерки, на Запад, нали, някакво цивилизованите държави успяват да ги автоматизират и да не зависят от благоволението на правителството. Да. Нали, като пример мога да ви дам, да речем прословутата програма 60-40. В България беше 60-40 и тя беше направена с изключително сложни критерии да може да се включите в тази програма. Изобщо, тя е удължена до края на септември, мисля. Така има, хората не искат да кандидатстват. Ако погледнете данните на НСИ, някъде, нали, дела на предприятията, които имат намерение да кандидатстват въобще за помощ от правителството, е едно цифрено число, някъде около 7-8%. Докато в Германия нещата са автоматични. Тоест там, ако на човек му бъдат намалени часовете на заетост, независимо дали мине на непълно работно време или бъде изобщо освободен от работа, по линия на това подпомагане, което е 60-0 при тях, защото не се изисква участие на работодателя, тоест, нали, засегнатия получава 100% пари от бюджета, той автоматично получава 60% от дохода, който би имал за незаетите часове. И с времето, колкото повече месеци той е, нали, неговите часове страдат именно от тези пандемични мерки, коефициента на подпомагане се увеличава от 60 на 70, а после на 80% след седмия месец. Къде е този автоматизъм, къде е, нали, нашето българско ръчно управление, където, да речем, дори разделянето на засегнати и незасегнати предприятия беше направено чисто механично. Нали, там се казва, ами решаваме, че този сектор е засегнат, той не е засегнат. Добре, едно предприятие, което е, да речем, производство на предприятие, но произвежда бански костюми и един хотел или един плаж биха били засегнати по един и същи начин от пандемията. Не знам дали съм прав, но не ви ли се струва, че трябва и самия икономически модел да се смени по принцип? Разбира се. Веднага след като се решат проблемите с корона кризата, но пък смяната на един модел винаги води до сътресения, може би и до фалит на малки и средни фирми. Вижте, нито един икономически модел не е променен доброволно. Нали, винаги икономическите модели, историята го е показала, моделите се променят вследствие на някакъв жесток шок, вследствие на някакъв трус. Това е, което това води... Попитах, защото все пак ние сме в такава ситуация горе-долу. Нали, не може да направите нова икономика с стария контингент. Както имаше една друга приказка. Точно така, друга приказка. Уточнило ще се въздържа да я споменавам. Нали, големия проблем е, че старата върхушка те работи по стария начин. Още повече хората, които са в тази стара върхушка, нали, там последствеността се самовъзпроизвежда. Няма
няма как да имате иновативни, креативни, нали, хора с революционни идеи, при положение, че филтъра, за да ги допуснат до върха, минава през същите тези хора, които до сега са забатачвали икономиката. Няма как да се получи. Та в този смисъл, нали, за нов икономически модел може да си говорим, нали, колкото си искаме. Има много пожелателни доклади, много стратегии са изписани по темата, но няма волята да се прокарат тези мерки. Нали, малкото страни, в които наистина се премина към промяна на икономическия модел, една такава страна е Румъния, но не само Румъния. Имат волята да кандидатстват за топло място в 45-я парламент. Точно ето, така. Например, сега говорят ни, че трябва да не купуваме скъпи горива, а цените на горивата в България са доста високи. А цените на горивата определят и ръста на икономиката. Значи всяка една партия преди да влезе в парламент, и това се отнася за политиците изобщо. Обещават, да. Всяка такава сила. Помните ли, между другото, преди няколко години омбудсмана, ако не се лъжа, подхвана една инициатива против монополите. Ми да сте видели някой разбит монопол, защото аз лично не съм видял. То беше монополите на бензиностанции и на горива. За бензиностанции, за телеком и за горива и така нататък. Нали, имаше много активна пропаганда за това как тия монополи ще бъдат разбити веднъж завинаги. Някои хора, които бяха в парламента, и те говореха за монополите, че трябва да бъдат разбити. Да, и това се вижда в някои от предизборните платформи. Вижда се полицай във всяко село, справяне с битовата престъпност, но в момента, в който се достигне до реалното докопване до властта, оттам насетне тия неща се забравят. Значително в кавички намаляха кражбите. Кражбите с вас говорихме при предишната ни среща. Хората, колко лесно става това нещо. Нали, просто обезведевате едно село, закривате и там, нали, просто няма кой да докладва за кражби. Или пък, примерно, в Ченгеджийниците, когато някой трябва да опише какво е станало, когато му дадат един голям формуляр и когато го привикат още три пъти след това да го допрепитат по формуляра, и в крайна сметка, когато този формуляр остане без последствия, т.е. когато извършителите не са открити, естествено никой няма да иска да се занимава с това. Вие все пак като икономист в един от престижните институции на България, никой като че ли не говори в момента за колко хора в страната са застрашени от бедност? Има официална статистика. Официална статистика... Но не се говори. Да ви кажа, няма смисъл. Защото тази статистика, ако погледнете данните на Евростат, нали, хората, които са застрашени от бедност, социално изключване, нали, то е един официален показател, който се води, методиката се сменя, откакто съм влезе в Европейския съюз, минимум три пъти. И между другото, годините, в които има най-резки спадове в броя на хората, които са застрашени от риска от бедност, това са именно годините, в които има промяна на методиката. Та в този смисъл да сравняваме бедността през 2008 и сега, това е като да сравняваме круши с ябълки. Но има един показател, между другото, който е много интересен и който може да ви даде така достатъчно добра представа до каква степен европейския път не отървал от бедността. Ами през 2008 година дела на хората, които не можеха да си плащат сметките за тока и за парното, въобще за комунални услуги, беше някой от порядъка на около една трета. Всеки трети българин тогава не можеше да си плаща сметките на време. В момента дела е абсолютно същия. Не сме мръднали и на йота. При положение, че в Румъния този дел е два пъти по-нисък, някъде около 15-16%, а в Европейския съюз е средно около 7,5%. За какво благосъстояние говоря? Как става така, че това, което чета като заглавие в днешната преса, Гърция налива в икономиката си още 2,5 милиарда евро срещу ефектите от COVID-19? Ами налива, то не е само Гърция. Ако погледнете, да речем, в Съединените щати... Аз искам да чуя, знаете ли нещо за такова наливане в България? Това е вече огромен проблем когато говорим за парите, които са наред в българската икономика. Няма и до сега, няма единна статистика, която да ви каза колко пари са вкарани по линия на така наречените противоепидемични мерки. Това е нещо, което ори вече повече от година, нали си спомняте, още от пролетта се заговори за тия фискални инициативи, с които да се помага икономиката. И до ден днешен няма единен източник, от който да може да си извадите една справка и да видите колко пари са похарчени за подпомагане на икономиката. Подхвърля се числа, които са изключително противоречиви, къде на брифинг, къде в доклади, къде да речем в проектобюджета, къде в отчитането на бюджета за миналата година. Нали, на много места се дават данни, които са много противоречиви. Аз на финала искам само да ви попитам, защото в началото бяхме тук с Сашо Диков и той проведе разговор с господин Василев. И вие знаете ли колко процента от репичките, които се продават на българския пазар, са български? Предполагам под една 12. Едноцифрено число е дела. 2%. Значи една 50. Сбъркал съм тъмън 4 пъти. Да. Това го каза така специалист в тази област. Абсолютно.
И аз останах учуден. Между другото, програмата, по която се наливат най-много пари в Европейския съюз, това е така наречената единна селско-стопанска политика. Вижте докъде докарахме в България. Чеса, на който се потребява основно китайски, репичките, нали, вие казвате, че потребяваме 2% български репички. От Италия идвали предимно, да. Така, от Италия чушки започнахме да внасяме, включително и от Турция, нали, които са... Просто не ми се говори за техните качества. Тоест, българското земеделие беше засипано и това с активното подпомагане на Европейския съюз. Знаете как става. Чисто и просто отделяте преобладаващата част за подпомагане на единица площ. Масово се преустановява отглеждането на такива култури, които са с висока добавена стойност. Това, което се търси в магазина. Кратуни, тикви и така нататък. Да. Точно така, кратуни, тикви и така нататък. И естествено оставяте на произвола малките населени места. Тоест, когато земеделецът не е сигурен за това дали реколтата му ще остане, ще оцелее до времето, в което ще дойде момента да я прибира, той естествено спира да се занимава с земеделие. И наред с всички останали такива злоуми, които се направиха в българското земеделие, включително да речеме с тези инспирирани епидемии, които тръгнаха по животните. Нали, по животните. Нали, това доведе буквално до ликвидирането на българското земеделие. А това е нещо, което няма как да го възстановите за години или две. И никой няма да ви даде пари за тази работа. Погледнете, между другото, в плана за възстановяване, едната от програмите, нали, едната от инициативите, за които се наливат най-много пари, това е възстановяването на хидромелиорациите. Ами България намали така процента на поливаемите площи някъде около 12 пъти от началото на прехода до сега. И ние фактически искаме не пари, за да възстановим нещо. Просто ние ги разградихме. Да. Искаме пари да възстановим нещо, което лично собственоръчно сме унищожили. Е, къде е логиката на това нещо? Никъде. Точно така. Ами аз искам да ви благодаря, защото и времето ни изтече. Следващия път ще продължим този разговор. Благодаря ви за това гостуване. Аз благодаря. Надявам се, че бяхме полезни на нашите зрители. А, един последен въпрос. Аз винаги съм си мислял да вземем да съберем всички обещания на политически партии, коалиции и движения. И когато свършат изборите и влязат в парламента, да видим как ще ги реализират. Ами ще трябва да изсечем една гора, ако решим да ги събираме. Поне ако е на хартия носителата, само ще помоля да бъде на електронен носител, на флашки. Благодаря ви, господин Сарийски.